моята душа. В крилете Твои скривам се, щом идват силни ветрове. От всяка буря и беда спасяваш моята душа. В крилете Твои скривам се, щом идват силни ветрове. Омазваш Ти нозете ми и с миро главата ми. Не би живяла аз без Теб, Ти си Исус, живота в мен, Ти просто всичко си за мен. Омазваш Ти нозете ми и с миро главата ми. Не би живяла аз без Теб, Ти си Исус, живота в мен, Ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час. Но това не ще да бъде край, след това при Теб ще продължа. Ти силно ме обичаш, знам, с разлика от хората. И всички мои врагове благослови ги, моля Те. Ти силно ме обичаш, знам, с разлика от хората. И всички мои врагове благослови ги, моля Те. Омазваш Ти нозете ми и с миро главата ми. Не би живяла аз без Теб, Ти си Исус, живота в мен, Ти просто всичко си за мен. Омазваш Ти нозете ми и с миро главата ми. Не би живяла аз без Теб, Ти си Исус, живота в мен, Ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час. Но това не ще да бъде край. Чуйте Duo Mix само по радио Деви Мюзик. Duo Mix. Duo Mix. Вярвам аз в Тебе, в Твоето име. Вярвам аз в Тебе, в Твоето име. Поглеждам аз към Тебе, с вяра аз към Тебе. Поглеждам аз към Тебе, към Твоето име. Акана аменка лошанас, сардавита менка гилябас. Акана аменка лошанас, едевлес аменка славинас. Акана аменка лошанас, сардавита менка гилябас. Акана аменка лошанас, едевлес аменка славинас. Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъла на живота ми. Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И
Да, сега разбрах какъв е смисъла на живота ми. Царю мой, без теб не мога да живея на тази грешна земя. Царю мой, без теб не мога да живея на тази грешна земя. Съгласни, разбира се, добре. Няма да заповядане.
Дигни малко главата. Янки. Geç. Bu senin fazla. Geç. Нека гилявел, всичко нека лошанел, всичко нека те хвали невес.
постига. Ех, народ, народ, заслепен, но той от нас провикна се: Отче мой, прости, те не знаят, що вършат. Да видя цар, но Исус мили се като слуга, показа им, що е любов, като изми той нозете им. Показа им, що е любов, като изми той нозете им. Викаха, разпни го, другите пусти го. Ех, народ, народ, заслепен, но той от нас провикна се: Отче мой, прости, те не знаят, що вършат. Викаха, разпни го, другите пусти го. Ех, народ, народ, заслепен, но той от нас провикна се: Отче мой, прости, те не знаят, що вършат. Викаха, разпни го, другите пусти го. Ех, народ,
Сестра Янка. Не важното това е, искам да ви кажа, братя. Това е пред властите да имаш закон. Закон на жена, закон мъж. Но аз вярвам, че по-важното е това, което от Бога съединява мъжът и жената. Там няма да има сила никой да разделя. Когато Бог обединява, когато Бог съединява. Така че искам да прочета едно Слово Божие, както вярвам, че днес специално за тях, не само за тях, и това Слово важи и за нас. Не само те да го изпълняват, но това Слово важи и за нас, които сме тук на земята. И аз искам да го прочета, брати и сестри, защото в любовта има голяма сила. В любовта има голяма радост, защото знаем, че първото нещо, което Бог е възлюби света, даде себе си. Така че в любовта не могат да ги разделят, защото любовта има сила и никой не може да ги раздели. И аз пожелавам тази любов никога да не стигне от тях, но все повече да се удушава и да бъдат съединени винаги всякога и в трудностите, и в хубавите неща, винаги да бъдат защитени двамата и да се опазят живота си. И аз искам да го прочета в Ефесяните 6 глава и 22 стих. Чета това Слово Божие, брати и сестри, 5 глава, 22 стих. Жени, покорявайте се на мъжете си, като на Господа, защото мъжът е глава на жената, тъй както Христос е глава на църквата. Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и нека се покорява всичко в своите си мъже. Мъже, любете жените си. Това е заповед от Бога. Не, ама ако искаш, ако няма. То е заповед от Бога. Жените да се покоряват на мъжете си, а мъжете да обичат жената си. Защо? Ами вие сте, защото едно тяло. Кой е този човек, който не усеща болка? Живите хора усещат болка. Така че когато от двамата един чувства нещо, би трябвало и двамата да ги чувстват тази болка. Когато един се радва, и двамата трябва да се радват. Това е едно тяло, една плът. Както Бог отдели, казва на Адам. Даде му дълбок сън, заспа, взе едно от реброто на Адам и го направи подходяща ръка да споделя. Защото в съживотните Адам той не можеше да споделя нищо. И дали хубаво, дали лошо, животното не можеше да го разбере, но жената го разбираше. И мъжът също разбираше и жена си. Така че вие сте не днес, вие сте съединени, вие сте в едно, но пред властите, нали, като закон в този свят, се важи. И ние го направихме днес, в този ден, го направихме с помощта на Бога. Вие сключихте граждански брак. И сестрата Анка се е фамилията на брата, а пък така се беше определено от Бога. Сега не знам как са фамилия. Как? Велеви. Велеви. Така е. Нека Бог да ви благослови, брат, и дните ви да бъдат винаги защитени с Господа. Нека Бог ви да помогне. Да въпитам ви както там. Обичаш ли, братя? Или братя да кажа, обичаш ли сестрата? Еми много ясно. Много ясно. Защото то го показва. Няма като тези хора, които казват, обичаш ли? Ами да, обичаш. Но Бог изпитва сърцата на хората. И тази любов никога, казвам, да не отпадне, но да се умножава и винаги, всякога Бог да ви благослови. И ние в този ден участваме в вашата радост и Бог да ви благослови много. Амин. Амин. Да се помолите за тях.
и да благославаме в името на Исус. Да бъдат всякога винаги опорите силни, да защитават Неговото свято Слово. Амин. Нека да се справим, брати и сестри. Господи, сега в този час ето ни Боже. В този ден, в този час, братът ми Генко, сестра Марта днес, които пред властите Боже уважиха това закон, който включаха граждански брак. Аз те моля като мой баща. Винаги всякога да бъдат защитени, да бъдат опазени и да бъдат благословени. Да бъдат винаги всякога съединени и да ги защитаваш винаги всякога, Боже. И ние ги благославяме в името на Исус Христос, Синът на нашия Господ Исус. Аз те моля, Господи, нека Твоята благословена ръка да превърнат, да бъдат защитени, да бъдат опазени, Боже. Благодарим Ти, Господи, за голямата Ти милост, която Ти имаш към тях. Боже, Ти знаеш. А Твоите благословения са чудесни за нас. Ти даваш добрите неща, Господи. Аз те моля, благослава Ти, Боже, от името на Отца си на Святия Дух. Така, винаги всякога бъди им защита. Бъди им опора в живота им, Боже. Благослава им семейството им, Боже. Децата им също. И ги заставай, Боже. Те са Твои деца, Боже. Ти ги обичаш. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Боже. В името на Исус. Амин. Пред властите вие сте обявени като съпруг и съпруга. Бога ви благослови. Да, сестрата иска да каже майката на... Благодаря за нашия Създател. Той е нашия Спасител. Благодаря за Словото, защото ние са спели за храна. Той е Бог винаги с нас. Цяло лято сина ми от пътищата беше, аз си моля винаги. Той беше винаги с мен. Благодаря, че има такова съместно. Става 20 и няколко години вече домиса съм. Аз не съм чувствам, че съм домиса, защото той е пред мене. Плътно. Нямам с него никъде. Много добре във него. Каквото ми трябва, каквото ми е нужно, всичко ми прави. Благодаря му сърце, му душа. За него да се добави. Като
Respire,
Благодаря на Господ, че имам вас. Амин. Благодаря на Господ, че Господ ме е свързал с жена ми. Амин. Благодаря на Господ, че имам внучи. И Амин, таман, това ще да кажа. Благодаря на Господ за всичко, брат. Той на благославя. За голямото ми семейство. Благодаря на Бога, че имам такъв прекрасен съпруг. Този прекрасно семейство. Благодаря му за всичко. Благодарим на Господ за това. Yeah.
жена. И ние виждаме плодът от твоето съграждане, че ти наистина си съградил един дом, в който наистина Бог е използвал и употребил от тебе, за да може наистина да благодействате заедно с вашето семейство. Това е добро за вас. А братко мой, за тебе казва Писанието наистина тази вечер, че разумният обича знанието на Господа. Ти си благоразумен мъж, съпруг, баща, грижовен, който се грижи за своето семейство. Бог да ви благослови все така. И бих желал и пожелавам да кажете заедно с цялото семейство един ден искрено: аз и моят дом ще служиме на Господа. Това ви пожелавам за цялото си сърце. Наистина да вървите винаги по пътя на Господа. Винаги и всякога да направите път за Христос във вашия живот, защото Той ви намери. Без Негово знание вие нямахте да бъдете съчетавани, вие нямахте да бъдете събрани, но Бог ви е благословил, като благоволи наистина вие да се намерите. Благодаря на Бога наистина за вашето съслушание наистина тази вечер. Бог да ви благослови. И нека се помолим сега накратко, може би някои ядат, но наистина затваряйте накратко да се помолим за младожениците. Боже, ние те молиме, Създателю, за семейството на братът ми тази вечер. Защото ето наистина виждаме, Боже мой, че това, което е писано в Твоето Слово, Боже, те прилежно слушат гласът Ти, Господи. Че можем да се подчиняваме и на закона, Господи, за да може наистина да имаме брак, о Боже, на тази земя. Сключен брак и завет, в който наистина има и църковен брак тази вечер. И ние сме свидетели, Боже, тази вечер наистина за този брак и татко мой. Амин. Бог да ви благослови. Вие сте повече от благословени и сте повече от победители. Доведостта си заедно с всички нас. Брат ми, Росине, ще пеем с Милко. Господе, пастер. Да, някой. Ще пеем с тебе. Абе, Аз има ли са?